Парга на пристанището малко. Няма да се чуеш. Много хубаво място. Страхотно е просто. Целувки на всички. Ще продължим малко кадъра. Пристанището. Яква ни кръчмата, дето бяхме с нощи? Кръчмата не мога да я фана, ама е там далечината отзад. Там по ния скали, вътре в скали. Зад този залив. Да и плажа. Има много островчета и на всяко има параклис. Вижте го. Ето го едно от островчета с параклис. Значи срещу слънцето снимам малко и успя да ме изпоти вече. Тук горе имам страхотен хотел. Красиво романтично местенце. Много хубаво граче. Знаех за него, бях чел, затова минахме тук. Тук горе има и скали. Сигурно има и манастир. И така, тук близо е Керкера. Рибарите са готови да влизат в морето. Айде толкова. Това са круизни кораби. Рибарите отдавна са влезнали.